Орлин Горанов, Маргарита Хранова, Искра Радева, Койна Русева, Стефания Колева, Николай Урумов, Елица Тодорова, Вили и Краси Гюлмезови, братя Мангасарян, трио Дежавю, Милица Божинова, Калин Врачански, Албена Михова, Люба Пашова, Петя Дикова, Гергана Стоянова, Милена Маркова, Тодор Георгиев, Майя Бежанска, Даниел Цочев, Людмила Лазарова, Жаклин Таракчи, Добрин Досев, Симеон Владов, с участието на Веселин Веселинов Еко и Светослав Лобушки, под диригентската палка на маестро Георги Милкядов. Специални гости: Игор Ангелов Македония, Мохамед Азима Египет и Миро. Всички те в концерта Пеещи артисти 2. 23 ноември в зала 1 НДК. Начало 20 часа. Очакваме ви. Пеещи артисти 2. Нов концерт и нови песни. В ефир да кажеш защо няма. Не, аз ще питам. Аз ще те питам. Аз сега искам да те питам. Защо в този списък тук голям не виждам твоето име? Първо, че е неудобно да заставам до таланти като вас. Не мога да си позволя да видя тази сцена с такива големи артисти. И второ, че задължение към Народния театър. Имаме представлението Орфей днеска и да, няма как. Виждаш ли? Само заради управлението. Искаш ли да спънеме, че някой не ги познава, но някак си е учтиво да кажем, че на кафе днес са Стефания Колева и Майя Бежанска. Да, просто така. Не. Чакай, аз... Стой си тук. Да, видя ли що така? Стой, че е интересно това, което ще разказват. Може би да го знаеш, защото ти си част от пеещи артисти. До вечера е концерта, нали така? До вечера. Зала 1 на НДК. Ходете, мъчете си. Сега няма да ви чета всички имена, защото времето ни ще свърши, но това са всички изпълнители, които ще... О, много ми е хубав почерк. Я да го видя. Да. Виж какви хубави ръта, дъта имам. И ювелирна съм. Да. Абсолютно. Леко глаголическа така. Нямате миличко тебе. Няма го, да. Но за него знам как е попаднал сред пеещите артисти. Връзкар, той винаги е с връзки. Винаги е с връзки. Той на панела така ми го назва. Да. По същия начин, да. Но за вас двете, пеещи артисти едно, пеещи артисти две, те имат по много песни. Значи ти... Сериал. Така, ами, да. Ние така, как стана? По време на пандемията и двете ли? Искаш ли бенефиса да си го направим с пеещи да, артисти? На... Да, на зала едно. И ще поканим всички тези артисти. Добре, то не остана идея. Много време. Стефа, кажи ми как попадна. Игор ти се обадил сигурно, да, защото Игор той е в основата на проекта. Това беше по време на пандемията и аз бях, викам, Боже, това е някаква утопия. Това не може да се случи, защото то всички бяхме затворени. Да. Ние се разхождахме в парка пред къщи и той ми каза, виж, сега имам шестока идея, така, така. Разказва някакви неща. Викам, браво, ми ако стане, да, чудесно, много хубаво. И в един момент минаха забраните и нещата се получиха. Започнаха едни репетиции, едни предложения за песни и запис и концерт. И викам, бре, браво, бе. С втората... Първата ти песен е с Милена Маркова Маца, нали да, така? Да, с Пепи Пицарски е в основата на това парче, което е доста свежо. А ти избираш ли? Той предложи ли ти или не каза това парче ще направиш ами ти с Маца? Ами той ми го предложи и аз го приех, защото беше много свежо. Иначе да. Не ми е давал нещо да избирам. Не съм казала не ми харесва, защото така беше наистина свежарско. Второто ми е много интересно, Майя, да чуя как при теб. Пак по време на пандемията, Майя. Пак по време на пандемията той ми се обади за песента «Ще бъдем различни» на Борето Карадимчев. И беше, но, за мен беше голям шок, нали, освен това, че по време на пандемия някой работи. Да. Но най-смешното беше, че аз казвам, Игор, ти знаеш ли аз в къщата на кого живея? И той различни. Вика, знам. Викам, откъде си? Аз съм в наследствена къща на Борето Карадимчев. И това беше такъв... такова, всъщност той е знаел, но не това е повода, нали, да ми даде точно тази песен. Но тя е прекрасна и аз много се радвам, че той е... С кого беше в първата си? С Даниел Цочев. С Даниел Цочев, точно така. Че едно такова връщане е времето на ни хора, които вече, да, ги няма пък през музиката и изкуството с нас. И Тодор Колев, и Борето, нали, пимпама, които са... Те поканиха по време на пандемията, защото ти беше ангажиран. Ти работеше през цялото време. Други хора ме поканиха по време на пандемията. Да, знам, да. Ти надомно си така с авторски парчета. По време на пандемията и... Така е.
И аз как да кажа. Но Славей. Пък по-интересни са ми вторите проекти, които правите в Пеещи артисти. И за двамата. Твоята песен е подарък и ние сме говорили и тя е реализирана. Е подарък, а твоята ми кажи ти така, въобще това. Време е да издадат. Да. Тя е с малкото ти с големия фарман. Да, кажи ми за това, като ти... Тук е много особена история. Почувствах се поласкана, защото ми се обади Игор и каза, има една песен, която, ако искаш, може да изпълниш в дует с Маргарита Хранова. И тя изявила желание да пее с мен, което на мен направо ми беше като ху! Маргарита Хранова, човек, в смисъл, тя е изключителна и като глас, и като присъствие. Въобще, естествено, не се замислих. След това ни пратиха парчето и отидохме буквално за 2 часа беше записването на това парче. За Марги не се съмнявам, че го е направила украса. Не, тя е толкова джаста, праста. На мен това толкова ми хареса, защото тя цак, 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 това тук, така, онака, няма... Защото ти не си, ти си ми разказвала, спомням, че се, много често се притесняваш, паникиоси. Аз се притеснявам, обаче тук нямаш време за притеснение. Да. Ами не знам, някакси се концентрирах и го направихме бързо. Текст е на Джина Дундова Панчева и музиката на Иван Кръстев. Нежно парче. Да. Нежно, но е много музикантско. Аз като го слушах и ми се направо, първо, че не познах гласа на Штефи. Така ли? А да, смея да кажа, че е глас, който мога да разпозная заради дългите години. А Люцканов играе в клипа това също. Това беше изненада. Аз не бях гледала клипа и скоро ми го прати да го погледна и аз направо бих, ма, Влади Люцканов, брей! Дори не съм знаела, тъй като ние с Марки заснехме... Ами не знаех, това беше изненада, ама беше... А всеки си снима някаква негова... Да. И те са в студио заснели двете, да. А пък Влади... Кадрите са с Влади Люцканов. Сюжетната част от клипа. Много е хубава песенка, наистина. Супер готин. Ама Майя, и твоята е много хубава. Спомним си, ти тогава ми разказваше за юбилея, как ти е подарил Стефан Вълдобрев тая песен и до там. И повече не знам моите за... Моята разкошна песен, наистина. Смело го кам, защото зад нея стоят ни невероятни артисти, да. Като Стефан Вълдобрев, Елин Рахнев, Георги Георгиев от Остава, да. Жорето. И с невероятните Васил Стефанов и Стефка, нали, които направиха клипа. И то наистина се случи като едно кълбо такова, защото всеки някакси пое песента и каза, тя е моя, искам да я направя, искам да случа. И... А кой го засне? Васил Стефанов, да. Но то беше такова, той много хареса песента и каза, искам аз да направя. И сподели някакви идеи, аз отидох и само ме обличаха, събличаха. Глина, която е месец, откъдето я хванат, да. И беше много приятно. Еми, много приятно ще бъде и до вечера в зала едно на НДК, така че може да направите опит, нещо да намерите. И аз запея твоята песен. Не, сега не мога да я запея моята песен. Защо бе, Даре? Ами, защото не я знам в която... А, топа тоналност. Мажорна или минорна, кажи, ще дадем тон. Форс мажорна е моята. Денят ще ни срещне за час или два. На моето рамо пак ще сложиш глава. Добре. Но аз съм им слушал песните на живо. Това искам само да ти кажа, само тази най-новата не съм слушал, защото тя излезе буквално преди няколко дни, но песните на живо съм им ги слушал и наистина емоцията е съвсем различна и много по-приятна, отколкото да го гледаш на клип, така че мисля, да, каним е хора, да, зрителите. Каним ги, разбира се. Така, че си подарят едно предколедно хубаво. Да. Само много малко артисти. Извън обаче Пеещи артисти. Козата кога ще свири пак на акордеон? Ами Козата, надявам се скоро, предполагам, че от януари. От януари. Чакай малко, ти от януари нямаш ли лагер зимен за първи път да правиш с деца? А, за първи път. За зимен правила ли си? Винаги правя зимен. Аз само за летните знам, само за летните си ми разказвала. Зимен от 1 февруари съм в планината, дано да има сняг. А другото, което наистина искам да се похваля отново, защото ние сме едно сдружение, което ни подкрепя Национален фонд култура и за поредна година той застава зад нашия проект, социалния, в който работим с деца от мерганизирани групи горе, да, в Юндуа, да, от селата, долу от дома, и тази година ще се включи и от Пещера,
един защитено жилище за деца на трафик, супер, насилие и така, така че те ще дойдат. И понеже знам, че Штефи е завършила арт-терапия, да, има специална покана, когато имаш задължение да дължиш просто лятото, да дължи да си подариш една среща с тези супер деца. Лятото ти каза, защото ми е показва, ние сме говорили за това и сме показвали да такива фантастични кадри и там е толкова красиво и сега се радвам, аз за зимата просто не знаех. Или ако си да ми казвала, но ето ще ми е останало с удоволствие, да, супер, дойде при нас. Да. А вие кога ще поиграете двамата отново? На 15 декември. На 15 декември. Да. Къде? В театър. В театър. А на 10 имаме в Варна. Сега на 27 сме в Габрово. Два е сега в понеделник, отивам в Габрово. Да, но се да, и аз ще ходя да ги гледам. Така ли? Да, ами не съм ги гледала. Аз много обичам. Аз много ги обичам тези хора, които са събрали там. И искам да отида да ги гледам малко. Супер. Да се май да искаш и тук можем, или да ти искаш да попътуваш малко, да избягаш. Аз ще ги гледам не, тук. Тук. Айде, ще отидем. Може да заедно. Да. Колко отбрана е публика ще има. Куиз! Да, Дарито е много добър в куиза. Не знам коя от вас. Знаете ли, искам да отворя една скоба, голяма, защото да, ние сме хора на изкуството и така, знаете, че тръгна така една... И ние да излезем на улицата, малко да си поискаме правата. Така че на 6 декември ще има отново, ще излезем пред Министерство на културата съвета и после ще се придвижим към Министерски съвет. Това е нашата стачка за това да си поискаме и ние правата за малко по-достойно заплащане. И пред Министерския съвет това ще бъде вече за малко повече уважение към хората на изкуството, защото мисля, че ние някакси ни отпратиха в ъгъла и като че ли никой не се интересува от ние какво случваме и какво даваме на цялото пази общество. Пази Боже да спрем да се интересуваме. Така че каня всички колеги наистина да излезем и да заявим нашата позиция на 6 декември. Да. То ще бъде обявено в колко часа и къде. Предния път се събрахме пред библиотеката столична. Да. Надявам се малко повече хора. И тук не става въпрос за кой какви пари получава и такова. То е за отношението, защото то наистина вече е много ниско ниво. Така че и се взели едни млади творци, хора, които да така на първа линия, защото трябва да има лидери. Така че с душа и сърце да застанем за тях и да си избуваме правата. Благодаря за скобата. Ще припомним, като наближи датата, да, с 9, огромно да, удоволствие, 6 декември, да. Аз смятам, че винаги трябва да има безкрайно огромно уважение към хората на изкуството. Да. Сега обаче предстои една рекламка да видим, след това едно куизче да изиграем и до вечера да гледате тези вълшебни момичета и не само тях, в зала 1 на НДК.